Ето така се живее тук на ниската част на пазара. Ние сме в ниската част на пазара и се случват лоши неща, обаче няма начин. Трябва да се преодоляят нещата. На ниско сме, ето тук сме и просто нещата са извън контрол, защото от коридора влиза мили приятели. Ето тук влиза от коридора и от всякъде се наводнява. Нямаме друг избор, що сме на ниско. Тук вече е пълно в коридора, дето са всички помещения. И просто нямаме избор друг, освен да се примириме. Асансьорът е препълнен с вода. Всички помещения са пълни. В сградата на общинския пазар се намираме. В момента газиме. Вижте, газиме във вода. Аз съм тук в помещенията. Моето и другото мое, където си имам. Но не мога да ви опиша какво е състоянието. То е видимо и непоносимо, обаче трябва да се примириме. Ето вижте, избива вода много и ние не можем нищо да направиме. Кабели, всичко. Има вода колко щеш. Значи ето така. Еми не може, това е пазара, ниската част. Няма друг избор.